И здравейте потребители на YouTube, аз съм Мен981 и ще снимаме клипове на Майнкрафт, тук е Влади. Здравейте хора. Сега само да влезна в World. Така, Момент хора. ето го, аз съм тук. И Влади сега играе. Трябва влязна. Ето ми. Трябва да вземем решението дали ще спим заедно или не. Те тук ще направим. Значи, аз тям за пясък. И защо? Да, това. Тук наблизко не имаше пясък. Ела. Чакай, аз трябва да се пера пясък и... Защо на листа не мога да се слагат легло? Много трябва да направим по-добре. Готово е също. Ама удобно ли знаеш, че става така? Да. Нали това е толкова? Детството. Да. Ето на дърво е. Нали толкова колко се дадеш, толкова стъклата става. Хора, извинете, че го питам само така, но аз не разбирам малко. Разбирам от Майнкрафт, но на креатив там да правя къщи. То е по край, Както на крайците, на платите, на добър по това. Да немножко да... Момент само да си... На survival. Хора, може да питам. Това... Ако някой има тук от Видин и от Петото, да пише лек. По месенджер, ако ми го има, като по Viber, все така. Ама не съм отсявам в другия смисъл да ми питате, пишете, ако искате да питате нещо да направя. Да правиме с още утре, ако Влади го пусне, може пак да снимаме, ако той желае. Когато имам хора време, ще снимаме двамата с него. Ой, боже, колко съм. Шумига. О, ес. Да, то е шумигата. Аз съм на дървото. Това не трябва да го правя. Къде си? Кое? Тавана, какво да го направя? Тавана... Банана. Ако ме изгубиш, имам дърво. Банани, имам ги по цялата селена. Чудите да казвам на банани, даже като приятел само да казвам на всякакви само обича да ядат банани, не е и той не тяпа и накрая спрях и като му казахме да се това не се забравя това. Да. Къщата става вата. Нали знае, че
някои плаканици са рисувани от художници и са на този етап ти едни струват милиарди, даже не кажа милион. Ти да не чуеш нещо от госпожата. Има хубаво нещо да имаш госпожа по рисуването клас. Да. Ако имате като класна, добре, пишете. Да, признаваме грубо на другия от срещния клас е добра, но нашата госпожа е най-добра. За нас, Да. както и Такова. Такова е на последно място в цяла България с класация на добра. Не, тя е добра понякога. Понякога. Нали знаеш, дявол, че... Да си няма срок. Да. Добре, аз имам стачки... Стачки нещо. Миха! И ще падна. Защото скочих. Нещо правиш така? Так. Ето, не взимай. Трябва да взема. Ето. Опия се така прави. Нещо. Не ми давай. Трябва ли ти? Добре. Добре. А къде моето легло? Къде моето легло? Горе сложим. Слушай да приема. Забрал. Хаbibi. Особено имаме едно момче от нашия клас, де постоянно говори глупости на тази свет. Вин да знае, че не си спи нощ. Не, просто ще завърша така. Ще направя само нещо. Ей, ще направим нещо. Виж сега, така ще го проектираме, ще си направим задължено нещо, да речем от тавана, тама. Ще направим нещо с уден планк и ще едно като трамплин и ще скачаме от него и ще падаме в водата. Искаш? Само колко станеш? 62. Да. А ти? Нямам само на има. Искаш ли нещо да направиш? Какво? Става ли да ми дадеш за малко това, да оправя това тук отдолу и ти дам. Окей. Къде ти? Какво да ми дадеш? Да ми дадеш листата и аз ще ти ги дам после. Ама аз вече нямам какво да събирам. Трябва да търсим атака едно. Добре, Ти имаш и ножица с теб. да, Ще не взеш? ама е много малка. Много малко и остава денче. Не ти дам. Колко има на нея? Много малко. Вземи. Поне да ти завърши нещо. Идеално. Събираме.
Така. Така. Я вече ли го правим? Какъв смисъл? Да, после. Голо дърво. Как? Голо дърво. Така. Как ще бъде? Не. Така, така, така. Повтори само така покажи. И така. Дано да успея да се дръстат. Те правите. Сори, ама май ще ти... Лоша е това. Всички ръста спокойно намерите още. Ама няма да ми искаш и тия, нали? Само аз искам да... А ти не слушам през отбора. Какво? Само го... Само му служи, само го запуши и го... Паднах без риска. Кой сте така извета? Аз. Не бе, не по... Бях. Тук не си взима димки. Да. Ау. Аре да легнем една вечер, бе. Защото съм се чувствал добре. Добре, изчакай. Къде си, Аркачуис? Кое е моето легло? Който си избереш. Аз избирам ето това. Значи, твоето е до тези такова. До дървета. Красната игла. Добре, айде. Знаеш къде ме пусна? Къде? Погледни. Извън дървото. И мене, и нещо се предбъгнало. Готово, ме познай. Мъкни ми и мене с ножицата. Нямам ножица. И тогава не измъкни. Не. Готово. Не готово. Снижи се, щупи си леглото и си готов. Не си готово. Ти си леглото малко по-наблизо. Да не те такова. Да не те изхвърга от леглото. Готово, направено. Така. И смятам да свършвам епизода. Добре, хора. Чао. И довиждане. Надявам се да ви е харесал клипа. И довиждане.